За да се влезе в националния отбор, първо трябва да се класира човек на националната олимпиада, на националния кръг и след това да влезе в топ 12, така наречения разширен национален отбор. 2021 реално аз влязох в топ 12, след това в топ 4, станах четвърти. За момента зимния семестър водим дискретна математика, сега летния водим дизайн и анализ на алгоритми. Аз миналия семестър водих и алгебра. Как се става асистент? В принцип това е някаква сравнително сложен за отговаряне на въпрос, но стандартната процедура е, когато свърши изпита, лекторът ти си му направил добро впечатление. FME Codes. Вие участвали ли сте? Ние сме, да, двукратни участници. Предишните 2 години участвахме и много се забавлявахме. Да, и даже имаме едно второ и едно първо място. Така, успяхме и да постигнем нещо така по-съществено. Но това за мен са едни от най-любимите спомени тук в факултета. Аз съм имал периоди, в които съм работил паралелно с университета. Някак си успявах тогава да ги съчетая едното с другото, като те нещата много се приличат в някакъв смисъл. Тоест, пак имаш някакви цели, които си поставил, някакъв срок, който евентуално гониш. Пак необходимото условие за успех е твоите индивидуално усилие. Тоест, нашата индустрия предполага постоянно учене, така че университета и работата могат много да се приличат. Здравейте и добре дошли на четвъртия епизод на FME Insights. Поради форс-мажорни обстоятелства днес ще записваме в FME. Както може би забелязвате, днес са гостени двама студенти. Румбата, който е КН трети курс, и Калян, който е КН четвърти курс. Да започнем с обичайния въпрос. Как се озовахте в FME, момчета? След завършване на училище, трябваше на университет. Моето решение беше, че или някой топ чуждестранен, или в България най-добрия FME, съответно с информатика. Кандидатствах в Кембридж, като след Брекзит нещата бяха доста сложни. И в общи линии ме приеха, но таксите бяха огромни без право на кредит и реших, че не се заслужава. И може би не съм сгрешил реално. Много хубаво място в FME, аз нямах чак толкова големи очаквания. Да, като цяло споделям мнението, че може би FME няма алтернатива в България, така че аз доста на време разбрах, че това ще бъде мястото. И аз минах по стандартния път, кандидат студентски изпит, там си постигнах максималния бал и си влязах където желаех. Така. Има ли си някакви намерения за чужбина? Не, като че ли не съм го разглеждал като опция, винаги съм си мислил, че тук ще се развивам. Дали не знам на каква база са били тия решения, но така съм решил. По време на гимназията ходили ли сте на математически олимпиади, ходили сте някакси, били сте по-изявени от компетенства? Да, аз значи през всичките ми ученически години съм се занимавал с състезания по математика и това всъщност е много полезно. Аз доста го поощрявам, понеже освен да ти засили логическото мислене, да ти развие разбирането за материята, за математиката като цяло, това е някакъв много добър начин да се бориш със себе си, понеже хората много често се притесняват от това, че имат конкуренция, че може би има някакви очаквания към тях, но се оказва, че по-полезното и по-интересното е човек да пребори себе си. Тоест, отиваш в смисъл, задачата е начин да спечелиш срещу себе си. Така може да се считаш и това ми е помагало като начин на мислене. И аз също ходих на състезания. В началото бяха основно по математика, втори клас. В пети малко на късмет попаднах в един кръжок по информатика и реално много ми хареса. Видях, че това е моето. Продължих да ходя на състезания по математика, но то беше горе-долу за спорта, колкото да седна да порешавам някакви задачи, да се държа във форма, но информатиката беше това, което много ме кефеше и стигнах до национален отбор след това. Така че да, последните няколко години в училище реално не бяха само училище, бяха първо състезание, след това училище. Може ли да ми разкажеш повече за преживяването ти в националния отбор? Да, значи, за да се влезе в националния отбор, първо трябва да се класира човек на националната олимпиада, на националния кръг и след това да влезе в топ 12, така наречения разширен национален отбор. В България има 3 разширени национални отбора, един младежки до 8 клас, един момичешки, който е от 3 години насам може би създаден,
и националния големия отбор, като обикновено всички се вълнуват най-много от националния отбор, тъй като той отива и на Международната олимпиада, който е най-големия форум за ученическо състезание по информатика, който може да има. И 2021 реално аз влязох в топ 12, след това в топ 4, станах четвърти и отидох, олимпиадата беше в Сингапур, но заради COVID се провеждаше в Банкя, така че ние се шегувахме, че Банкя не е Сингапур. Прекарахме 8 дена на жегата в Банкя. Но да, беше много готин, задачите бяха много готини и да, до ден днешен много готин спомен. Може ли да ни разкажеш повече как тогава се е провела олимпиадата? Смисъл, как спускали са ви задачите онлайн? Как се е следяло за това, че някой няма да ви помага, някой няма? Тъй като за подобно състезание има интереси и виждам как дори учители биха тръгнали да ви помагат. Да, контролът е сравнително строг. Значи, задачите се получават малко по-рано от ръководителите, защото искат да бъдат преведени на български език, тъй като това може да ощети някого. Целта е да може да решава задачи, не да знае чужд език. А пък и формата, всяка държава си има някакъв специфичен формат, по който да пише задачите, така че се дава възможността да ги преведат за една нощ. Аз сега и като ръководител на момичетата виждам, че това е много тегав процес. Цяла нощ, понякога 8, 9, 10 часа се превеждат 3 задачи в опитите наистина да бъде изпипано условията. Но в момента, в който се дават задачите на ръководителите, те попадат в пълна изолация. Не се виждат, не комуникират, телефоните са им изключени, следи се да не поддържат никаква връзка с състезателите. А по време на състезанието има камери, микрофони, екрана се споделя, записва се, цялото това нещо се дава на организаторите, те го следят. Ако имат някакви съмнения, кодовете се следят за прилики. Изобщо всичко се анализира много внимателно, така че контролът, бих казал, е един от най-сериозните. А това вече го правим на българските състезания, впрочем. Затегнали сме доста контрола. Има система, която автоматично оценява това нещо специфично на информатиката. И тя следи съответно и екрана, и камери, когато има в залата. Изобщо всичко мисля, че е доста добре направено. Като цяло, това със секретността би трябвало да е доста развито, доколкото знаем, исторически има примери за погазване на такива моменти. Така, по информатика няма, по математика се носят. Чували сме за истории, които така налагат да се вземат по-сериозни мерки. Да. Но и се разчита на фейрплей все пак. Да, все пак. Вие го правите за себе си. Аз, че си ръководител на учителски отбор. Да. Имаш ли някакъв друг опит с това да преподаваш, както знаем, и двамата сте асистенти? Какво те мотивира да преподаваш? Мен още от училище на кефи да преподавам. Там за една година водих школа към Телерик, после на Scratch програмиране, наистина за малки деца. След това вече си минах в състезателното програмиране да водя школи. Подготвям момическия отбор, предлагаме задача. От последната година съм и член на комисията, която всъщност организира и дава задачите на състезанията. Друго, което е моя кауза, нали, в състезателната информатика, е една лагер школа, която се провежда всяка година. По време на COVID да спря да се провежда и това беше много болна тема, защото Министерството не я финансира под никаква форма. Министерството финансира състезанията, пътуванията на международни състезания, обаче самата подготовка някак си остава в сянка. Тя трябва да става от само себе си, а това далеч не е така. Искат се много пари. Тая лагер школа струва около 40 000 всяка година. Опитваме се да поемаме нощувки, храна, абсолютно всичко на топ децата от цяла България и те се съберат за една седмица, да се приказват, да решават. Става много готино, не знам, че... Чувал съм, виждал съм. А по математика ходил ли си? Бил съм на лагери, но в по-малките класове, може би. Не знам, на мен най-милите спомени са ми от лагерите. Дори в момента има няколко доста хора, с които сме били в някакъв момент на лагер през годините и сега отново са тук. Нали си спомняте или не, аз гледам да им припомням. Да. Много познати от университета са непознати от лагерите. Тази лагер школа не се финансира, затова имаме дарителска сметка и кампания, казва се Race for Medals. И първите 2 години успяхме да съберем тези 40 000, сега тази година сме в процес. Така че ако някой иска да дари, може да види състезателната информатика банковата сметка, тя е към БАН и да дари, ако има желание. Ще има линк в описанието? Топ.
контекста на университета. Може ли да кажете вие на какви предметите асистенти? Как станаха те асистенти? Че за момента зимния семестър водим дискретна математика, сега летния водим дизайн и анализ на алгоритми. Аз миналия семестър водих и алгебра. Как се става асистент? По принцип това е някаква сравнително сложен за отговаряне въпрос, но стандартната процедура е, когато свърши изпита, лекторът ти си му направил добро впечатление, на него му е харесал начинът ти на обяснение, начинът ти на изказване и съответно той ти предлага да си помагате взаимно, защото реално ние всъщност не сме асистенти, това много хора бъркат, ние сме асистент-демонстратори. Асистента е малко по... Някои хора така също казват, но да. Така че просто най-добрият начин е лектора да остане с добро впечатление за теб и да ти предложат взаимно изгодна сделка. Да, някои хора си мислят, че ти като имаш желание да станеш асистент, нали отиваш едва ли не и питаш, чукаш по вратите на кабинетите, може ли да стана асистент, може ли да стана асистент. Истината е, че те лекторите си търсят асистенти, така че по време на изпита, ако те забележат, че добре обясняваш задачите, защото не е достатъчно просто да ги решаваш, те търсят все пак и някой, който може добре да ги обясни, може четливо да пише на дъската, това са някакви важни неща. И тогава те забелязва и те пита, а пък естествено трябва да има и нужда от такъв асистент, сега не може всички да вземе. Това е реда. Тъй като сте асистенти по, как да кажем, трудни предмети, не е тайна, че доста випуска намират трудно с предметите. Може ли да дадете някакси по-специфични съвети за предмета, някаква тайна, която може би останете пускате? Аз не знам дали това е тайна. Това не е само за конкретен предмет. Това за всички предмети се отнася, че човек трябва просто да е постоянен, да е с добра психическа нагласа, така наречения mindset, нали, предварително да му е правилен и наистина с упоритост нещата се случват. Това е отличен опит, мога да го кажа. Да, борете се, не се отказвайте. Да не учиш за оценка. По тези предмети просто не става, аз ще уча за 3, аз ще уча за 4. Учиш докато ги разбереш. Докато не ти стане интересно да седнеш да копчиш няколко задачи вкъщи, поне според мен няма да стане. Много ми се иска да кажа някакъв лесен лайфхак. Не съм го видял, не знам. Че като помощ аз мога да кажа, никога не отивате на изпит за 3, винаги отивате поне за 4. Защото ако нещо се обърка, поне да има малко марш, нали, за 3. Така че също това трябва да се вземе предвид. Да. Тази седмица е FME Codes, хактона на FME. Вие участвали ли сте в него? Ние сме, да, двукратни участници. Предишните 2 години участвахме и много се забавлявахме. Да, и даже имаме едно второ и едно първо място. Точно така, успяхме и да постигнем нещо така по-съществено. Но това за мен са едни от най-любимите спомени тук във факултета. Винаги бяхме с добри приятели наоколо и това да стоиш до 4:30 сутринта и в 4:30 успяваш да оправиш проблема, който стои от 6 часа примерно, но вече то на всички толкова им се спичи и ние не можем да се зарадваме. Единствената реакция е стана, добре, хайде, нататък и... Абе, не беше правиш така. Реално втората тема беше много готина, която... Втората, да, аз по-скоро говоря за по-миналата година, когато... Нещата бяха много изморителни тогава и... Да. Така е. Може ли да ни разкажете повече какъв точно проект направихте, как вървяха нещата? Да, по-скоро втория, който спечели първо място. Да, за втория проект. Ами ставаше въпрос за една система за превод на жестомимичен език. Беше така на социална тематика, нали? Темата беше Code for Connection. Ние решихме, че идеята беше да се конектнем с глухонемите и да превеждаме от текст, т.е. от говор на български, да може да се визуализира на екрана някакво видео с превод, т.е. да улесним техния живот. И това беше идея, която се хареса на журито. Да, даже не повярваха, че може за толкова кратко време да стане. Ама ние звъняхме на някакви организации в България, които отговарят за глухонемите. Искахме от тях разни записи, нали, на жестомимични, защото няма литература, няма нещо, по което да тръгнем. Малко трябваше на момента да си измисляме. И те не съдействаха. Нищо, че е събота 8 вечерта. Те ни вдигат, дават ни някакви съвети. Менторите много помогнаха. Наистина случихме на уникални ментори, които даже накрая ни предложиха да финансират проекта, за да го развием.
и да се стане нещо не от хакатон резултата, наистина един голям проект, който да е в полза на хората. И до сега го обмисляме това. Малко е трудно с университета и всеки на някъде, но не сме се отказали от идея. Стои някъде на фон. Да. Да. Но като заключение, просто съветвам всички студенти, участвайте, забавлявайте се, не спете, накрая ще останете с хубави спомени. Това е най-важното. Това е като в планината да отидеш. Като идеш някакъв баир, чудиш се защо си го причиняваш, защо ти е трябвало да си там, ама като се върнеш, удоволствието накрая е... Какво успяхме да направим за толкова кратко време? Наистина е готино, пишете го. Да. Като има места, разбира се. Вигнахте темата, че е трудно да се занимавате и с странични проекти заради юни и всичко. Преди това работили ли сте по време на университета? И ако да, как сте се справили, какво ви е било цялото преживяване? Аз съм имал периоди, в които съм работил паралелно с университета. Някак си успявах тогава да ги съчетая едното с другото, като те нещата много се приличат в някакъв смисъл, т.е. пак имаш някакви цели, които си поставил, някакъв срок, който евентуално гониш, пак необходимото условие за успех е твоето индивидуално усилие, т.е. нашата индустрия предполага постоянно учене, така че университета и работата могат много да се приличат. Аз пробвах в много грешен семестър. Имам втория семестър, втори курс, който е там с алгебри, да и така нататък на къна. И ми дойде доста нагорно и реално спрях. Така че, да, човек трябва да е доста сигурен, че ще успее. Пак аз тогава и водих и тези предмети и работата. Видях, че малко нагорно идва и спрях. Но според мен от някакъв момент наистина е хубаво да изчакаш да минат основните неща, да се свикне, се придобие рутина, знания от университета и чак след това се струва да пробваш някакъв стаж, работа. Не е лошо. Това е последната година, според мен. Ти си бил стажант в Insight. Да. Ти сега си стажант в Insight. Да. Ами, може ли да ни разкажете повече, тъй като това е, може би, най-престижният институт в България? Как се стигна до там? Какво беше процесът на кандидатстване и интервюиране? Значи аз не знам колко мога да споделя, понеже от доста скоро се занимавам с това нещо. Може би Румен като човек, който вече е минал през тия неща, може да каже много накратко за какво става въпрос. Имаш си ментор, има някаква тема и се опитвате да постигнете някакви резултати. Естествено за 3 месеца за някакъв кратък стаж не се очаква нещо космическо да се направи. Ресърчът е много бавен процес. Даже според мен много хора се отказват от това да правят ресърч, защото е много бавен и с неясни резултати накрая. Тоест, дали ще излезе нещо, не е сигурно. Но пък със сигурност е много готино. В Insight има много готини хора. Нали? Не само професор Вечев, ами и други хора, които са топ хора, нали, от света, идват от Google, идват от Facebook, идват от всякакви места и имат много голям принос в науката. Ако можехте да изберете една тема за All Stars 2025, коя би била? Трябва да се помисля върху този въпрос. Имаш ли някакви идеи? На мен е много интересно хората, които преподават в ФМИ. Знам, че правят някакъв ресърч, но нямам идея точно какво правят. Ако представят това, според мен ще е топ. Поне на мен ми е много интересно какво правят те, без да знам нещо конкретно. Може би от Insight хората, които вече са извадили пейпери, които учат, нали, програмата Explorer, да бъдат поканени да представят техните топ идеи. Не знам. Това би било интересно. Да. Второто. Има ли някаква рутина, някакъв навик, професионално изкривяване, което ФМИ е причинил? Моето професионално изкривяване е, че идвам доста рано. Аз предпочитам да върша работа сутрин, не обичам да има много хора, като съм концентриран и съответно идвам така доста раничко, което може да се види странно. Друго изкривяване е, че много често се разкарвам с някакъв маркер в джоба. Това някой път е с гъбичка, някой път без гъбичка, но да, свикнал съм. Другото е, че събота и неделя са просто по-натоварената част от работната седмица.
може да се починеш в сряда, но в събота и неделя никога. И другото е, че всичко се прави в последния момент. Най-ужасното нещо, но винаги е така. Или ако не се направи в последния момент трябва да се провери, нали, от начало всичко. Да. Ако 8 часа учите и 8 часа спите, то останалите 8 часа какво бихте правили? Освен нормалните неща от сорта на да спортуваме, да комуникираме с някакви хора, да вършим някакви хобита, може би се подготвяме за следващите 8, примерно. Не знам. Мислим как трябва да учим следващите 8. Примерно. Излизаме с приятели, бордови игри. Да. Поне аз много обичам да играя, макар че много рядко се събираме да играем зала 100. Да, трябва да се поправи, да. Мислиш за реновираната зала 100? Много е свежа. Много ми харесва пишещата машина. И това, че има много готини игри там също. Това е едно от малкото места в FMA, които не са радост. Така е, има си история. Има ли снимка, с която бихте описали студентството си? Да. Със сигурност има много снимки. Разни студентски празници, разни неподправени моменти. Не знам дали сещаме за една обща снимка. Да, тази, за която аз се сещам, е от хакатона, някъде 4 през нощта, когато вече няма никакви сили. Двамата сме легнали на дългите маси на 5-я етаж и спим. И някакви хора са минали, снимали са. Аз поне изобщо не съм разбрал, че са ни снимали. Не съм сигурен дали беше познат или непознат, който не е снимал. От някъде се появи снимка как сме на масата и спим. Да. Така че... Можете ли да ни го кажете? Снимката тук. Поговорихме за много неща, как сте асистенти, как учите в FMA, как сте били стажанти, как сте работили. Има ли един момент, в който изпушвате и как се справяте, как избягвате бърнаута, как се държите живи? Аз много съм на мнението, че младите хора не знаят какво е да изпиташ бърнаут по-скоро. Така или претоварване, но може би не е бърнаут това нещо. И при мен винаги претоварването идва в най-подходящия момент. Точно като свърши сесията. Да. Като поръчка. Точно така, значи. Пресметнал съм се, може би, силите или пък не знам какво, но винаги претоварването е преди почивката. Така че, при тебе? Да, бърнаут обикновено, то даже не е бърнаут, но най-натовареното е последните дни на сесията обикновено, като се съберат 4 изпита един след друг. И просто след това да гледам да си взема една седмица почивка. Може първата седмица от университета да съм някъде да попътувам или да се наспя малко повече. И то много бързо ми писва, така че се оправя. Не знам, не мисля, че има чак такъв бърнаут. Какво бихте казали на вашето аз в първи курс? Ти какво би казал? Да ходя повече на упражненията на калата по дискрети. Ето. Аз какво бих казал на твоето аз? Да, аз какво бих казал на моето аз? Бих казал, че трябваше да бъда по-предприемчив някакси, може би в първи курс. Типичното стряскане, че трябва всичко да изчетеш, всичко да научиш, само книгите да гледаш, пък всъщност това има много аспекти, това студентско съжителство с останалите. И в последствие нещата се коригират, в смисъл. Никой не трябва да се притеснява, че няма да свикне, според мен. Ако има желание, има и начин, както се казва, така че... Как смятате да продължите след като бакалавър в FMA приключи? Тежки въпроси. Тъжно хем щастливо събитие. Да, аз ще откажа, защото моя бакалавър приключва по-скоро. Давай. Най-вероятно ще продължа с магистратура отново тук. Имам някакви идеи. Обсъждаме с колеги какво може заедно да направим, да учим. И да, вероятно в научната сфера ще продължим. И все още ти е по-далече... Да, макар че време вече да се замислям, затова казах болна тема. Най-вероятно магистратура. Сега дали тук, дали някъде в чужбина, колкото за малко повече контакти, ще видим. Аз не обичам много да планувам много години напред. Нещата идват малко по-естествено, така че не знам още. Момчета, мисля, че това беше всичко. Много се радвам, че приехте поканата ни и че се съгласихте да снимаме тук. С удоволствие, тази жълтата сграда си е сантиментална за всички. Нашия първи дом. Да. И ние благодарим. Благодарим. До нови срещи. До нови срещи.